Добре, здравейте, аз съм също 2007 и днес ще има на Clash of Clans. И след малко ще почнем. Надявам се звукът да е хубав. Да зарежда се по-бързо. Не съм си приготвил армията, но какво съм направил? Това ще бъде кратък, който няма да... Най-много 10 минутки и най-малко 3. И най-вероятно ще бъде някъде 4. По-скоро 3, защото... Не знам. Добре, ето ми е базата, напишете в коментарите дали ви харесва или не. Ето го моя клан, прочетете как се казва. И, не, аз ще ви го прочета. Българиан клан се казва и от другия ми профил аз съм лидер и ще ви го покажа. Другия ми профил няма да ви го покажа, защото той е от друго устройство и там нямам YouTube канал. Имам YouTube канал, но няма с какво приложение да снимам. Извинете за тази реклама, ако я ви видяхте. Добре. И ето ми е, ще ви разказвам какво съм правил, всеки път ще я проверявам. Ето ги другите. Да. Неговата база е хубава. Харесва ми. Не се бъде такова ли? Не знам защо сте кръстили с техните имена. Просто доста хора се харесват да се щеят с техните имена, както и аз съм така. Добре, ето. Неговата база не ми харесва толкова много е разхвърлена. Вижте му лодката. Можете по-разхвърляне. Мога да забравя да ви покажа моята лодка. Ето. Ето и неговата лодка. Ето. Чакайте малко. Да ви показвам това. Готино. Това си няма лодка. Добре. Хайде. Това смисъл за този клип. Показах ви клана, показах ви каквото имам. И това беше от мен. Аз бях Сашо.